Здравейте всички от YouTube, аз съм Black Reptile и това е един инфоклип, че не го убия този. Където ще ви кажа, че продължавам да снимам. Не знам точно на какво, но този го слезна. Йоп, мрикочко. И така да започвам отново да качвам, да снимам, каквото и да. И да, най-вероятно ще има клипове само през седмицата, защото събота и неделя съм ангажиран с различни неща. И тук е пълно с хора с убийт. Сами виждате. И да, само това искам да кажа. Ще има поредица на Майнкрафт, на Самп, както сега. Това няма да е поредица, ами инфо. И аз всъщност съм почнал една поредица в момента Самп дърпове с един приятел Вики Степ. Ако искате вижте клиповете. За сега са два, но ще продължим после да качаме още на тази поредица. И това е всичко, което искам да ви кажа. И като за край ще издирихте малко. Ако пусна това, ще ми лагине. И добре. И фейл. Максим да ви спирам. We're going for it. And it's gonna be awesome. И накосвам. Това е всичко. И чао.